Пътници в историята е третата изложба от една серия от три по-големи събития, курирани от Катя Ангелова и Лукреция Чепители под заглавието A Living Together или Живот заедно, като този последния чаптър се казва Narrating или Разказване, като изложбите се състоят от две части. Една, която е озаглавена Projections и се осъществява в подлеза на Лов мост. Втората част се намира в галерията на Института за съвременно изкуство в София, където заедно с художничката Жихан Ел Тахри направихме тази изложба, която се казва Спътници в историята. Един изключително интересен и сложен многопластов проект, който развихме в продължение на няколко месеца съвместна работа. Това е една обща инсталация, реално едно сайт-специфично пространство, което с Жихан изградихме на базата на един намерен обект, който аз намерих преди години на Битака в София. Именно става въпрос за един паспорт на палестински бежанец, който паспорт е издаден от държавата Египет. И някакси така успяхме с Жихан да направим една триангулация между Египет, София и Палестина и да изградим един таймлайн, една линия на времето, чрез този намерен документ, създавайки една много сложна амалгама от студентски движения, студентски протести и проследяване на тези студентски протести и събития през последните, може би, 50-60 години. Изложбата се развива в пространството на ИСИ по хоризонтала, като има няколко основни аспекта. Както казах по-рано, това е тази линия на времето, а също така имаме нещо като библиотечен ъгъл, да го наречем, нещо такова, където посетителите могат да се запознаят с литература, посветена изцяло на тематиката, на проблематиката, която изложбата се фокусира върху нея. Движенията за солидарност между студентите, различни видове студентски протести и окупационни действия. Линията на времето започва от 1967 година, когато всъщност е роден и нашият персонаж от паспорта. Продължава и стига до 2024, както всички знаем, днешната година е година на много събития. Не е особено приятни и голяма част от тях, свързани с историята на държавите, с които ние така се концентрираме и работим. Имаме кадри от различни студентски протести, от различни краища на света, въобще, освен трите основни държави, които изграждат нашия триъгълник, сме включили и държави като Индонезия, като Южна Африка. Въобще опитахме се да погледнем проблематиката на студентските движения и студентската солидарност чрез връзките на глобалния юг, да го наречем, най-общо казано. Това е една изключително интересна и различна гледна точка от това, което ние сме свикнали да виждаме, бих казал така по-общо в Европа. България знаем, че е имало така участие и в източния блок. По-рано с много силно влияние и участие на ангажираност към държавите от глобалния юг. И след 1989-та, разбира се, западното влияние, така че ние имаме една бикулярност, бих казал, и можем да погледнем нещата и от едната и от другата гледна точка, да проследим къде студентите са успели в своите борби, къде не са, да проследим историята по един малко по-неутрален начин, ако въобще това е възможно.
Самия паспорт като отправна точка за изложбата е един много интересен артефакт, който разкрива адски много с адски малко средства. Всъщност това е и основата и пресечната точка между нас с Жихан като артисти, опитвайки се да извадим максимално много от едни малки артефакти, от едни парченца история и всъщност чрез тях да разкажем, да извадим от историята един по-широк смисъл. Самия паспорт, в него има много дати, някои от тях са свързани с световната история, други по някакъв начин съвсем случайно съвпадат с важни дати, например 1989 година. Това е годината, до когато е важал предния паспорт на притежателя на този временен документ. И също така годината на раждане, 67-ма, както знаем, това е годината на 6-дневната война между Египет и Израел. Въобще от един съвсем тривиален документ ние можем да проследим и да пуснем нишки назад в историята и да се опитаме да навържем тези нишки, да направим смисъл между тях, и това е по някакъв начин и нашата метафора за нишки, за свързване, за въобще един по-широк поглед назад към миналото. В изложбата са включени 3 видеа, които Жихан направи в едно свое пътуване в Гърция. Те са като една метафора, която ни превежда през историята, едно плаване, което не винаги е така гладко плаване, а през историята има си своите вълнения, своите забързвания и забавяния и въобще една много поетична метафора на това нещо, което ние сме събрали като информация и наистина една пауза, която можем едни полета на пауза, където нашите очи да си отдъхнат от цялата информация, която имаме събрана около нас. Изложбата е съставена от стотици архивни кадри, много вестници, изрезки от вестници, плакати и въобще всякакъв вид материали, които работят с конкретни събития от историята на студентските въстания, студентските окупационни движения и студентските протести и въобще техните успехи и неуспехи в голяма част.